Болят ви краката и първият въпрос обикновено е: от какво всъщност? Здравейте, аз съм доктор Делчо Георгиев и съм съдов хирург и днес искам да ви разкажа за различните видове болка. Най-общо казано, артериалната болка обикновено се появява при ходене. Кракът се уморява, появява се болка или схващане, която изчезва при спиране и почивка. Това е сигнал, че кръвта не достига добре до мускулите. Венозната болка е различна. По-често е тежест, напрежение, подуване, които се засилват вечер и се облегчават при повдигане на краката. Тоест, венозните проблеми обикновено сутрин са по-леки. Ортопедичната болка идва от стави, сухожилия или мускули. Тя често е свързана с движение, натоварване или конкретна поза. Неврологичната болка от своя страна обикновено е пареща, стрелкаща или изтръпваща. Често започва от кръста или се разпространява по хода на нерва. Това, което често е характерно за неврологичните и ортопедичните болки, че те често се обострят сутрин след продължително стоене в статично положение. Тоест, спане и се налага човек като стане леко да се пораздвижи, за да могат да се облегчат. Разлика от венозните състояния, които сутрин са си най-добре, защото краката са били дълго време повдигнати, докато спим и кръвта много по-лесно се е връщала към сърцето. И тук идва нещо много важно. Нашето тяло е едно цяло. И понякога е трудно да се отграничи една причина, да я посочим и да кажем: ти си виновен. За съжаление, понякога има повече от един проблем едновременно. И две различни леки причини могат да се наслагват една върху друга и да водят до по-голям дискомфорт за човек. Затова и в някои случаи най-добър е мултидисциплинарният подход. Съдов хирург, ортопед, невролог, всеки със своята роля и сфера на експертиза. Това не е прехвърляне на топката, а понякога е правилният подход, за да се изключат проблеми или за да се стадират вече диагностицирани такива. И затова някога се налага да участват повече от един специалист, за да се разбере една ли е причината или няколко. Много от симптомите пък сами по себе си са нехарактерни. Примерно, отичане на краката. Може да се дължи на венозен, лимфен проблем, ортопедичен проблем, сърдечен, бъбречен, чернодробен, нисък белтък в кръвта. Много неща. Целта на съвременната медицина не е да гадае, предполага и лекува насляпо, а да разбере истинската причина. Затова трябва да знаете, правилната диагноза е първата стъпка към правилното лечение.